Кадър това да ти е на ръката. За сам Божидар Димитров. Да. Кажи, че е кандидат... Кандидат кмет в Враца. Да. Така става. Снимай се, така, снимай се до него. Така, с кандидат кмета Бож Дим. Дир над ист муз. Бож Дим. Това е голяма чест за града. Ето така. Здравейте. Красавчик. Направи така цял оборот. Леко бавно. После ще дойдем. Намираме се на хижата на Враца. И после... Екопътеки. И после ще дойдеш тук отблизо вече. Да се види как се казва това. Да го идентифицирам. Некой Борислав Банчев. И е от какво е това? Лидер на Либерален бе.